Отида да гласуват. Прекъсвам ви, извинявайте за което, но отиваме към кулуарите. Кирил Петков, виждам и Христо Иванов зад гърба му говори в момента. Нека да го чуем и ще коментираме. Показа пълна извинявайте, ама като ми... От, за съжаление, новия премиер. Всъщност това, което реално се случи, е, че Пеевски и Борисов си наредиха кабинет с една единствена цел за господин Калин Стоянов да покрива, най-вероятно, да покрива злоупотреби и купен вот на следващите избори. Той ще бъде използван като инструмент от Пеевски Борисов. Това е нашето предположение за купен вот, за манипулиран вот. Но тук искам да успокоя всички граждани, които ни гледат. Ако хората излязат масово, тези всичките машинации няма да имат такова значение. Как ще коментирате снимките, които изтекваха с главния секретар на МВР Живко Гоцев? Имаше обвинения и от Борисов, и от Пеевски по този повод. Смири ви нарекоха партията на пудела. Сега вижте, по това дело, което е образувано, на този етап аз не съм видял публично да има доказателства за контрабанда. И цялата тази история прилича на черен пиар предизборен, който цели да ни компрометира нас като политическа сила. Това виждам в цялото. Да, видях ги, разбира се. Въпросните снимки няма какво да ги коментирам. Но... Господин Рашков се вижда на някои от кадрите. Така, момент. Бихте ли се снимали в сауната с човек, който не ви е близо? Вижте, не е моя работа да коментирам кой къде се снима. Аз знам къде да се снимам и не са ме виждали на такива снимки. Но тук проблема е в друго, отново казвам. Къде са доказателствата за извършена престъпна дейност? Всичко това е навързано с цел компромат на атака преди изборите и това се вижда. За морала ще питате този, който е бил на снимките, аз не мога да коментирам. Тук обаче има един друг важен въпрос и ние го поставяме неколкократно. Включително и премиера Денков е изпратил сигнал, който прочетохме в медиите, че е оказан натиск върху главния секретар Коцев да подаде оставка не от кой да е, от главния прокурор и от министъра на вътрешните работи. Оказването на натиск да пропуснеш или да извършиш нещо против волята ти е престъпление, за което и то тежко наказва с 6 години лишаване от свобода. Така че този факт е изключително важен. И защо го казвам това? При всички тези обстоятелства, при нашия протест като политическа сила, Калин Стоянов е част от новия министерски съвет, който с нас изобщо не е съгласуван. Между другото, беше направено внушение в тази насока. Правилно каза Кирил Петков, с нас никой не е коментирал този състав на правителство. Благодаря ви. Противопоставяте Калин Стоянов на господин Коцев, той е на снимките с часовника, в кучето, с кауната. Сигурно ще дойде време да видим и ние други снимки. Информацията, с която разполагаме, че Калин Стоянов се познава с тези хора от 2016 година. Ще му дойде времето на това. Благодаря.